Приятели, аз съм Снежка и ще ви покажа как да си направите ето такова топченце от ластички. За целта ще ви трябва една носна кърпичка или кухненска хартия или тоалетна хартия. Няма значение. И разбира се ластички. И нищо друго. Трябва да започваме. Взимаме носната кърпичка или вашата хартийка и я късате. Независимо дали е небрежно, то няма да се вижда. Така, мачкаме я и трябва да ни стане ето така едно топченце. Взимаме едно ластиче и го слагаме. Така, така на носната кърпичка. Взимаме още едно ластиче и го слагаме. Така, няма значение как го слагате. И така слагате ластиче. Още едно ластиче. Така, още едно. Още едно и така го правите до края, докато не ви стане такова топченце. Така, моето топченце вече стана голямко. Така, и сега взимаме едно. Трябва да ви е, да не ви е много голямо, защото веднъж аз направих едно голямо топче. Сега ще ви го покажа. Направих ето това голямо топче и то не може да се завърши, само падаха на ластиците. И ето това, трябва да го направите по-маничко, защото накрая като свършите, трябва да вземете едно ластиче, ето такова малко по-голямко от обикновените ластичета и да го поставите на двата си пръста и да го увиете два пъти. Така, така, така. И после да го сложите, за да не изпадат ластички. И слагате го. Така. И то придържа, за да не паднат ластичките. А това голямото топче, имах много разтегливи ластичета. Ето и не успя, защото е много голямо. Ето. Не може. И за това само падат на него ластичета, така че не ви препоръчвам да ви стане такова голямо топче. И това беше от мен. Благодаря, че ме гледахте и до скоро. Чао!